Стоиността на обекта е 2 922 000 лева с ДДС, изпълнено от ДЗЗД консорциум Гълъбово. Претоварната станция ще обработва годишно над 5000 тона битови отпадъци на община Гълъбово. Там те ще се компресират в контейнери, които са специализиран автотранспорт, закупен по проекта, ще бъдат извозвани до депото в Стара Загора. Изградени са площадка на претоварна станция с рампа, отредено е място за шредиране и временно съхранение на едрогабаритни и зелени отпадъци, компактираща инсталация, кантар, трафопост и офиси. Специално за обекта са изградени още над 1 км довеждащ път, над 2 км подземен кабелен електропровод от 20 кВт, водопровод 2 км. Разполага със собствена локална пречиствателна станция за нуждите на обекта. Ако ние трябваше да извозваме отпадъците от Гълъбово до депото в Ракитница, това би ни коствало около 90-100 хиляди лева на година и удвояване на машините, които сме да събират, което означава еднократна инвестиция за 500 хиляди лева. Така че за нас това е важен обект. Радвам се и друго, тук малко ще се похвалям да ме извиняват колегите, но това е първият обект от четирите, който е приключен, което е повод за гордост на всички вас и от екипа, който много от колегите са дали много от себе си този обект да се случи. Претоварна станция за битови отпадъци Гълъбово е част от изграждане на регионална система за управление на отпадъците в регион Стара Загора, финансиран по процедура за предоставяне на безвъзмездна финансова помощ по оперативна програма Околна среда 2007-2013. Бенефициент на проекта е община Стара Загора с партньори всички 11 общини от областта и община Твърдица от област Сливен. Стойността на целия проект е 52 милиона 17 хиляди 747 хиляди лева.